Здравейте, фитнес хакери! Днес ще ви покажа как да хакнем физическите възможности на нашето тяло благодарение на нашите програми и малко магия. Но преди това съм си подготвил малко отпускащ еликсир. Мои приятели твърдят, че наживо съм по-готен отколкото на видеото, затова ще ми трябва малко алкохол за отпускане. Сигурно знаете, че алкохола се използва от тялото ни за енергия, също както мазнините, белтъчините и въглехидратите. Всеки грам алкохол дава на тялото ни 7 килокалории енергия. Имайте предвид, когато сте на диета или броите калорици. Да зареждаме интрото. Трябва ли ми тренировъчна програма? Не е задължително. Ти пък кой си? Твоята по-добра версия. Ако си достатъчно опитен, познаваш добре спорта и си вложил време в обучение и практики, най-вероятно нямаш нужда от тренировъчна програма. Но ако това не е така, тренировъчната програма може да направи така, че да ти спести доста време и усилия, както и пари, тъй като с нея вие получавате един страничен изглед върху вашия тренировъчен режим, хранене и начин на тренировка. Той е толкова необходим, тъй като често нашата собствена преценка бива замъглена от средата, в която се намираме, вътрешните убеждения и вярвания. Ами, ако въпреки всичко не постигам задоволителни резултати? Тренировъчните програми на Fitness Bible са съставени от инструктори с дългогодишен опит, вложили години от времето си в обучение и самосъвършенстване, които ще се погрижат за това да постигнете желаните резултати, пестейки ви усилия, време и пари. Но програмите индивидуални са и са еднакви за всички. Не. Те се съставят, отчитайки всички антропометрични, физиологични и други характеристики на индивида, като те са също динамични, което означава, че търпят постоянно промени в зависимост от условията, резултатите и желанието на клиента. А как се случва всичко това от разстояние? Много лесно, с помощта на технологиите. Ние, когато изготвим вашата програма, ще ви осигурим достъп до нея, до всички параметри на програмата ви, хранене, тренировка, антропометрични данни, измервания и резултати на вашия телефон. Там ще бъдем в постоянна връзка с вас при нужда. Ще можете да задавате въпросите си по всяко едно време и да получите адекватен отговор. Сега, веднага, а не утре или в други ден. Освен това, всички промени, които се правят по вашата тренировъчна програма, ще се отразяват мигновено във вашия софтуер, във вашия телефон, което означава, че вашата програма ще е винаги актуализирана и готова да ви помогне да изкарате наяве най-добрата версия на себе си. Но стига сме говорили, нека ви покажа как това става. Опа, грешка.
цялата тренировъчна програма и хранителен режим, всяка една промяна, която инструктора ви прави, е достъпна на вашия телефон, таблет или друго смарт устройство. Ще можете да се синхронизирате със своята смарт гривна, да правите измервания и снимки и заедно с треньора си да следите и анализирате развитието и вашия прогрес според целите, които сте си поставили. Градения календар ще ви позволи да следите активностите си, да насрочвате срещи, тренировки и консултации със своя треньор. Благодарение на чат секцията ще бъдете в постоянен контакт с инструктора си, винаги когато е необходимо. И на последно място, но не по важност, ще направим един малък подарък за трима от вас. А именно тренировъчна програма, виртуална тренировъчна програма в рамките на един месец. Всичко, което е необходимо, за да си спечелите тренировъчна програма от нас, е да намерите канала ни в YouTube, да се абонирате за него, да харесате видеото и да го споделите. Печелившите ще бъдат изтеглени съвсем скоро. Благодаря ви за вниманието и до скоро!